Лично, строго секретно. До другаря заместник-министър генерал Спасов. Докладна записка от полковник Никола Томов Николов, началник Белене. Относно починали въдворени от поделение 0789, които се заравят на остров Предела. С камион, който е известен на цялото село Белене и на всички служители и затворници, се докарва през деня трупа в един чувал Сламеник. Камионът спира пред моста на щаба на затвора, стоваря се трупа в една лодка, която се прикачва за моторница Чавдар, и заедно с 3 затворници заминават за острова, за да заровят трупа. Случвало се камионът в един ден да дойде по 2 пъти. Веднъж сутринта и още веднъж вечерта. Когато камионът дойде вечер на мръкване, трупа остава до сутринта в него и чак тогава се сваля и заминава за Предела. При пристигането на камиона в селото и от затвора казват: пристигна колетна пратка от Ловеч. При това явно заряване на труповете на въдворените, изхождайки от това, че много от служителите в затвора са от същото село и не пазят тайна, може да се използва от враговете и да се навреди на престижа на нашата народна власт. На основание на гореизложеното, с цел да не се вдига толкова излишен шум относно починалите въдворени, предлагам: първо, в заравянето на починалите въдворени да не вземат участие затворници, а само служители от милиционерската охрана при остров Белене или поделение 0789 Ловеч. Второ, колата с труповете на въдворените да тръгне от Ловеч около 3 часа след полунощ, за да пристигне в Белене не по-късно от 5 часа сутринта. Трето, труповете с колата да се откарат до бившия ловчински гарнизон на вътрешни войски и оттам да се прехвърли на Предела, който е срещу гарнизона. Четвърто, служителите, които ще участват в заравянето на труповете, да се подберат и да се задължат да пазят тайна. Горното донасям за сведение на разпореждане началник затвор полковник Томов. Защо се страхувате? Не, просто искам да бъда спокойна, като говоря. Защо се вълнувате толкова? Някой заплашва ли ви? Не. Кой да ме заплашва? Имате ли страх от нещо? Не. Нито страх, нито ме страх от тези, които са ме карали. Не. Малко да. Трима лагеристи бяха поставени в така наречения кръг на смъртта. Това значеше, че тези лагерници ще бъдат ликвидирани. Това е един бял кръг и те застават в него, и на въпроса, когато се правеше проверката, не си спомням точно кой беше, Газдов или Горанов, защо са в този кръг, те отговориха: защото ще бъдем ликвидирани, гражданино началник. Технологията на ликвидирането не ми е точно ясна. Горното продиктувах лично, прочетох и точно е записано. За верността му се подписвам. Разпитът приключи в 11 часа. Разпитан Михов. Да не говори. Беше ужас. Ато Данти бледнее пред този, който изживяхме без вина виновни.
Да имаме присъда, да знаем защо. Юлия Ръжгева, надзирател. Кой ви назначи? Отличен състав. Така. През месец август 1959 година министър-председателят на Народна република България в интервю пред чуждестранни журналисти е заявил, че в България няма лагери. След това изявление с протокол А номер 179 от 27 януари 1959 година на ЦК на БКП е взето решение да се ликвидира ТВО в страната. От ТВО лагера в град Белене са били освободени 1257 лагеристи, а 166 са били преместени в новосъздадения лагер ТВО 0789 град Ловеч. Лагерът край Ловеч е създаден без писмено решение на БКП. Въпреки взетото решение за ликвидиране на лагерите, министър Георги Цанков не го изпълнява. С записка той предлага неосвободените 166 души да останат на тежък физически изправителен труд и на органите на МВР да им се даде право да продължат да въдворяват в лагера лагеристи. Тръгваме вече към лагера. Добре, тръгнаме се и той като каза, бе, какво ги гледате тия хора, бе, казва. Бе, тия хора са отписани от света, бе, кай. Тия са отписани от тяхните. Тия са отписани от България. Те не съществуват никъде. Що не пердашите, казва. И че, каква е тайна? Той, каква е тая? Защо? Какво сме направили? Колко души тогава имаше в лагера? Не мога да помня това. Много години минало и... Спомняте ли си приблизително колко смъртни случаи има през това време? Не. Не си спомням? Не си спомням. Увестника сега чета тия работи. Вестника чета? Да. Не си спомням такива неща. От побоища некой да е починал на лагера през това време, когато сте били вие? Не знае. Николай Газдов, старши лейтенант от Държавна сигурност. Лагеристите да имало някой бях? Лагеристите те са били много често. Много често са Имаше били. ли в резултат на тези много чести избивания и смъртни случаи? Не. Нито един? Не, такъв не съм видял. Знаете ли вие, че този Шахо, Благо Магарето, че са убивали хора? Шако не е убивал. Шако е един негадерен циганен куц, който няма сила да се изкашли, убивал хора. Беше определил началника на обекта. И на група детки докарат, не кажа, че докарат такива, едва се движат. 10 на 15 човека, или да кажем и 20 са били. И Шако им отговорни. Там около рампата почистят камъчета, ако има пръст, ще чистят него. Те не могат работят нищо друго. Вие лично участвали ли сте в побоища над лагерници? Не. Никога не. Никога. И вие не сте посягали никога? Но никога не съм посегал и никога не съм бил. Сега може всички да казват, че аз съм най-големият побойник. Аз не съм бил никога. Аз съм брат на Крум Неврокопски. Помните ли го Крум Неврокопски? Помня го. Сега, вие сте го пребивали заедно с други там хора до такава степен, че трябвало с дни наред другарите могат да го спасат едва от бой. Аз мога на друг да не вярвам, но на собствения си брат ми не може да ме лъже,
Но сега, след като казвате, че и брат ми не сте били, явно колко лъжете и се търсите начин да се измъкнете. Вие го бил. И въобще с Крумния Луков не съм си имал работа. Майор Цвятко Горанов, заместник началник трудова група. Такова не съм виждал офицер да бие никого. Аз също не съм бил никого. И не сте нареждали? Как ще нареждам те това? Те всеки ден правеха такива побоища. Мисля, че беха 5 или 6 човека други. Из Гогов, с едното влизане, по главата ме удариха с някаква тояга ли беше, коли не можах да видя. Паднах и почнаха 6 човека. Колко са ме били, не знам, обаче до вечерта са ме втали в карцера с 2 вериги. Баба Тонка и баба Настя им викахме, по 45 кг. Така съм изкарал 4 дена с около 40 градуса температура. Полковник Делчо Чакъров, началник поделение 0789, въдворяване и изселване. Аз мисля, че в България не е имал лагери, имало трудово-възпитателни общежития. Така е по документи. Но както ми обясняват, че имало охрана с автомати, с телени мрежи, то прилича с вишки. Къде е? В Ловеч? В Ловеч. Аз поне не съм виждал такова нещо. Аз един единствен път годин вишки не съм виждал, телени мрежи не съм виждал. А охрана с автомати? Ами, вижте какво. Охрана трябва да има. Трябва да има. Може някой да ги нападне. Но там бяха малко. Аз просто не мога да разбера защо трябва да има телена мрежа. Аз телена мрежа не съм виждал. А за тези неща, които ставаха в Ловеч, вие чувахте ли? Вижте какво. Това въпрос много пъти ми е задаван. Началникът си приемаше кореспонденцията. Той си уреждаше нещата. Не мога да... Но пред мен човек не е ударен. Когато съм бил и в Белене, и пред мен човек не е ударен. Както свали един човек и на място човека падна и го доуби. Доуби го. Да. С какво? С кривак. Само с криваци ги бие. Не е оръжие, не е употребявано. Само с криваци. Те ми правиха, на мен ме даваха нежна пръчка, малка, с която трябваше да нанасям побой на тези жени, които не си изкарват много. Или които не слушат. А мъжете? Мъжете не съм била. Мен там не ме пусках. Един лагер ни каза, че сте го били с маркуч гумен. Не съм била. Мъже не съм била. Не съм била мъже, защото не ми разрешаваха да хода при тях. В кой момент, разбирате, не си изпълнил нормата и вие вадите тази нежна пръчка, за която казвате? Какво представляваш? Една такава пръчка. От какво? Дърво. Пръчица. Пръчица да я наречем, защото тези моите началници имаха големи дървета. Такива по-дълги, по-хубави направените и нататък. Ми правиха жените пръчка. Жените ви направиха пръчка? Да. А те ходеха ли с бастуни, както дървени бастуни началниците? Бастуни не. Не с бастуни. Не съм виждала бастуни, с такива обикновени дървета. Пръчки, ама не пръчица, а пръчки. Акт за смърт номер 94. Генчо Нетков Груев Генчев. Ден на умиране 6 април 1961 година. Лицето е умряло в поделение 0789 МВР Ловеч. Причина за смъртта – ревматичен сърдечен порок. Занятие на умрялото лице – въдворен.
Как събирахте необходимите ви сведения за евентуални бегства или бунтове в лагера? Чрез кого и как? И сега... Ако обичате, отговорете. Това е минало време си, това е история. Как ги събирахте? Вижте какво става. Щом другари ми се казва да отговоря, ще отговоря. Между тях имах доверени хора. Доверени хора, които дойдат и ми кажат. Ето, този. На мен доверени, като орган на държавна сигурност. Информираха. Така, може да ме разберете сега. Те беха ли биячи? Някой от тях. Поне някой от тях. Беха ли биячи? Там няма назначени биячи. Не назначени. Така. Няма определени. А получаваха ли някакви облегчения в работата за това? Кой? Тези ваши информатори. Какво облегчение да получава това? Примерно да имат някакви преимущества пред другите. Няма такава работа. Няма такава работа. И тогава защо ви информирате? По съвест. Показания на Владимир Тодоров Димитров. Юли или август беше. С брат ми работехме на малката кариера. При нас докараха едно момче, което знаеше западни езици на възраст 20-30 години. Това момче беше от град София. Изпратиха го на трети забой. То не можеше да работи нито с кирка, нито с лопата. Те и двамата, Благо и Бешев, започнаха да го бият. Благо го беше заклещил между краката си и го биеше с една тояга по гърба. От устата на момчето започна да тече кръв. То викаше до едно време, след това замря. Пешев също го биеше по краката. Видях, че момчето е безжизнено, като го оставиха на земята. Вашите съседи, близките, знаеха ли какво сте работили? Никак. Може би не са предполагали, нали, че съм имала такива, но знаеха къде работя всички. Цяло Белене, аз съм една Юлка. Друга Юлка. С моето име искам да кажа. За красота да оставим. Вие коя година родихте дъщеря си? 62. Вие сте била бременна, може би, там? Не съм била бременна. 60-та, 2 години не можах. И после. След това, като минаваше време, срещали ли сте се с някой от тези жени? И до сега не съм. Не. Като бяха в моята група, нали? Не. А някой от лагерниците да сте виждали? Мъжете ли? Не се спомням. Указ за някои права на народната милиция. Параграф единствен. При особено важни случаи спрямо лица, осъждани за престъпления срещу Народна република България или такива с оглед на миналото им и сегашните им антинародни прояви, могат да съставляват опасност в обществения ред, народната милиция може да вземе следните мерки. Настаняване за определен срок в ТВО с разрешение на министъра на вътрешните работи и с писмено съгласие на главния прокурор на републиката. Срокът за престой се определя от тях. Изпълнението на настоящия указ се възлага на министъра на вътрешните работи. 4 декември 1956 година. Под номер 468 и подпечатан с държавен печат. Председател на Президиума на Народното събрание Георги Дамянов. Доста набърдали досиета, пасаха от управленията и с много неща недоизяснени, което ние там доизяснявахме и идваха оперативни работници от управленията, заедно с нас да ги изясняваме. Сега, не зная, както чета вестниците, имало политически. Аз не зная в някой досие да е писано, че някой е бил политически. Такова нещо не знае. Откъде са ги взимали? Откъде са ги разбрали, че има политически? На мен не ми е ясно. Скъпа мамо, татко и Лиди, при свършен факт трябва да ви пиша, че се намирам в Ловеч,
в поправителен лагер чрез работа. Сега, когато ви пиша, очите ми се пълнят с сълзи. Скъпа мама, единственото нещо, за което те моля, е да не се тревожиш. Вземи нещата по-леко. Знам, че ти е тежко. Животът е тежък и човек се учи във всеки един момент. Моля те, от дъното на душата си, да ме извиниш за това тежко страдание, което аз ти допринесох. Аз имам право на 3 месеца да получа и изпратя едно писмо. Моля те, изпрати ми ватено долно бело, няколко чифта вълнени чорапи, по-дебели, едно старо кожухче и едни гумени шушони. Дрехите изпрати в отделен колет с изрично указание, че съдържат дрехи, за да не изгубя право на колет с храна. Адреса ми е Никола Милков Дафинов, поделение 0789, МВР, град Ловеч, Каменни кариери. Прегръщам те най-сърдечно и целувам 1000 пъти. Бъди здрава и ви моля, кураж. Чакам единствената ми радост – вашето писмо. Вашият син Николай. Сега ние, ако сме имали престъпление нещо, ако сме били с престъпление да сме имали, защо не са на нас съдили? Защо не надава на прокуратура да не осъдат? Да знаем, че имаме престъпление, а ние нямаме никакво престъпление и нямат основание да не осъдат и надържат 3 години незаконно. Седми клас. Седми. Активен борец ли сте? Да. Браво. Партизани са. Васил Лести. 2 месеца. Васил Лести. Да. Из показанията на Никола Дафинов. На една сутрешна проверка Газдов извади пред строя, след като зверски бяха бити в продължение на 1 седмица баща и син, частници от София, Енчо и Иван Григорови, много симпатични хора, докарани един след друг в лагера Ловеч. Хората бяха за 1 седмица превърнати просто в парцали. Едва се влачеха плюс невероятния труд. Това е зимата на 61 година. Газдов извади от джоба си едно огледалце, с което той много често се оглеждаше и си решеше алаброс. Каза им: огледайте се за последен път и си вземете чувалите и таргата, с която ще ви донесат. Вечерта и двамата ги донесоха на тарга. Аз отидох, както ви казах, 60-та година, юли месец. До тогава, тези хора, които са били там, са работили толкова много и изтощени, и вече те един по един почват да капат. И понеже са изтощени и продължават да работят. Против нормата при това е била по-малка, след това се увеличава. Ваше време се увеличава. Не, норма аз не съм увеличавал. Из правилника за трудовата група. Първо, лицата се изпращат за неопределено време с цел да им се отнеме възможността да вършат нови престъпления. Пето, спрямо лицата от трудовата група не могат да се прилагат мерки, причиняващи физически страдания или унижение на човешкото достоинство. 21. Лечението на лицата от трудовата група е безплатно. 28 февруари 1962 година. Мирчо Спасов. Много хора от тях, които загинаха там, като ги докараха от управленията още, въряха на 4 трака. И едва се влачаха. И тежката работа, голямото слънце, на оня камък, не се издържа. И вие като служител на Държавна сигурност, тогава хвърляте едно огромно обвинение срещу вашите колеги, които са работили в окръжните управления. Поддържате ли го?
Поддържам, че до управлението се пращаха хора, закъсали, не могат да върват. Поддържам го и сега. Добре. След като е било така, защо сте ги изпращали на работа? Кой е нареждал тези хора, това не знае, които не могат да върват, да отиват на работа и след това да умират от изтощение? Протокол за разпит на свидетел Георги Иванов Николов. Аз съм носил умрелите в лагера на гърба си, защото бях висок. Убиваха ги на обекта. Мене ме караха да ги нареждам до клозета. След това, като се съберат няколко души, ги караха с молотовка до Белене. Колко пъти очи сте се срещали с Мирчо Спасов? Аз Мирчо Спасов познавам още от 52 година. Аз бях оперативен работник тогава в Плевен. Да не губиме време. Конкретно, колко пъти сте го виждали в обект? Колко пъти не мога да кажа. Най-много 1-2 пъти. Той дължа да подчертая, че не един път е идвал в лагера, както заявява, че за 3 години и половина е идвал само един път, а той идваше по 3-4 пъти в месец. Винаги указанията му беха да работят с най-високо напрежение, до умиране. Апостол Колчев, първи заместник министър на МВР. За тежкия режим в лагерите и в този лагер, и в Белене, на заседание на колегиума не е ставало дума. Не е ставало дума. Затова, защото Мирчо Спасов непосредствено се е занимавал с тия проблеми, с тия въпроси и не знае в каква степен и какво е докладвал на Цанков. Аз лично съм бил в ЦК толкова време и въобще не съм знал за такъв лагер. В окръжния комитет съм ходил в Ловеч по работа. Там тогава беше Дочо Шипков. Това е един много честен другар, партизански командир. Той с Карпачев е бил едновременно. Карпачев го убиват, него тежко го раняват. Ходил, но не съм чул за такъв лагер или за такъв жесток режим. Когато отиваме, ние се ужасихме, когато видяхме там на место. Борис Велчев. Дочо Шипков, като първи секретар на партията, дали е знаел за тежкия режим в лагера? Мисля, че не може да не знае. Затова, защото даже някои от хората в Ловеч са знаели. Не може да не стигне до секретара на партията. За съжаление. Из показанията на Дочо Шипков, първи секретар на партията Ловеч. Дойде комисия, оглавявана от Борис Велчев, и разбрахме, че в лагера имало жестоки побоища. След приключване на комисията ме извикаха да се явя при Тодор Живков. Явих се. И той ми зададе само един въпрос. Дочо, защо не ни информирахте? Отговорих му, че никой не е упражнявал партиен контрол, а точно обратното. Мирчо Спасов ни забрани да се занимаваме с лагера. Лагерът беше една затворена система, в която не допускаха никого. Предполагам, че не може Мирчо Спасов на своя глава всичко да е решавал. В известна степен да, защото Мирчо Спасов и по характер, той е импулсивен, революционен, още след 9 септември, твърде е възможно да е решавал въпросите и сам. Значи мога да ви кажа, че той е бил много близък с Живков. Много близък. Те имат обща дейност около 9 септември. Аз, например, съм Мирчо Спасов, съм чул, че е бил голям звяр. При разправа с враговете около 9 септември. Но не мога нищо да докажа. 1961 година Мирчо Спасов дойде, обиколи целият обект, търсеше някакъв човек от Пловдив или Пловдивско, на когото името съм забравил. След като го откри на асфалтобазата, заяви пред мен и пред Пириновски, началника на Главно управление пътни строежи.
Този мръсник, казва той, по негова вина е предал отряда Антон Иванов и по негова вина са загинали стотици партизани. От тук жив да не излиза. Жоро Петела от Бургас. Такова име да ви говори. Нищо не мога да кажа за него, защото там са били толкова много удовлетворени и не може да се сетва за такъв Жоро Петела. Човека с отрязаните крака от влака. Не знам за такъв случай. И кога са му отрезани крака? Той се е хвъргал се... Не знам за такъв случай. Случай на доктор Михайлов. Аз такъв доктор сега чувам, не знам за такъв доктор. Строго секретно. Списък на починалите питомци в трудова група Ловеч за времето от месец октомври 1959 до 1 март 1962 година. Аз не мога да легна, да спа, не мога да се храна спокойно. И по вестници се пишат неща, които абсолютно не отговарят на истината. Абсолютно. Гангрена на жлъчката, сърдечна съдова недостатъчност, бронхиална астма, захарна болест, остра сърдечна недостатъчност, скъсване на аортата, сърдечна слабост, сърдечна недостатъчност, недостатъчност. Строго секретно. Докладна записка относно погребенията на починали лица, въдворени в град Ловеч, 2 юли 1961 година. Другарю заместник министър, в изпълнение на личната ви заповед за уреждане процедурата във връзка с погребенията в острова Белене на починали лица, въдворени в град Ловеч, се извърши на място следното. За по-лесна манипулация при снемането на трупа от камиона, поставянето му в лодката, изваждането му от нея и отнасянето му до гроба, да се приготви един постоянен брезентов чувал с дръжки, в който да се постави увитие в сламеник труп. Специално за изваждането на трупа от лодката, за да не става нужда да се взема на гръб, което е неприятно, да се приготви един улей от 2 дъски и по него да се извлича до брега. Да се подберат няколко затворници, бивши членове на партията, попаднали за катастрофи и други неважни престъпления, и на тях да се възложи да се занимават с погребенията на умрелите. Предлага полковник Монев. – 19 юли 1961 година. Другарю Монев, бързо, веднага да се сложи край на тия демонстрации и вреден шум с труповете на починалите в ТВО Ловеч при пренасенето и заравянето им. Освен това, да се видоизмени и често да се сменява постоянната и позната камионетка. За целта да се вземе камион или газка от окръжно управление Ловеч и да се разнообразява транспортирането. Заедно с другаря Александров, окръжен към МВР, и другаря Гогов, обсъдете подробно какво още е необходимо, за да се запази известна тайна поне при пренасенето и заравянето, макар че няма нищо незаконно. Действайте от мое име и за стореното да ми се докладва. Мирчо Спасов. Защо починалите не са предавани на близките? Това пак в правилника е упоменато. И както осъдените на смърт също не се дават на близките. Вие как бихте го коментирали? Ами не мога да коментирам, защото това по документация. Вие виждали ли сте, че убиват човек? Не, те не са ги убивали така. Да убиват човек, да го видях, че е умрял. Не. Те сигурно побояли, да знам, за мъжите става въпрос. Аз от моите жени не си спомням, защото на нас не даваха. Може би, когато мен е нямало да е ставало и нещо, но аз после нали щях да разбера, че няма тази жена. Не си спомням, то беше много отдавна сега. Но аз имах малко жени и не мога да си позволя да ги убивам, защото ще се отида.
смъртни случаи на жените ги приписват на вас? Не, няма това. През моето време аз не съм... Не се спомням да има умрели жени. Нали ви казвам, аз едва съм ги удряла така от начало. После всеки удря и всеки... Но не съм убивала. Не. Това е... Аз едно пиле не мога да закова. Не. Никога не съм убила. И никога няма да убила. Това е нещо страшно. Нали? Защо сте мълча толкова време? Това вече тебе зададете въпроса на Тодор Живков. Ме питаха като свидетел за тия лагери. И аз съм писал нещо там, но аз не си спомням. Добре. Гледайте какво... Това е един процес, бе. Това е един процес. Можеше ли той, който е в България, първия ръководител, да не държи сметка, че зад него стоят милионни хора? Милионни хора. Тук не е въпроса за лична храброст. Това е най-лесното да се прояви лична храброст. Но за всяка наша стъпка ние не можем да държим сметка, че ако натиснат копчето в Москва, в България е свършено. Ще се дадат трудности, безработица, глад и така нататък, и така нататък. Ето, такива беха времената тогава. Сигнали в ЦК е имало, това е доказано. Къде са отишли? Докладвани, не са ли докладвани? По-нагоре. Или са останали в шикмежетата на някой? У нас в Министерството може би също е имало някъде някакви сигнали по линия на мирчовите служби, водворяване и селване. Може би е имало нещо. Али аз не зная. Не съм се занимавал с тия въпроси. Би следвало Мирчо Спасов да каже. Той информираше ли ви за нещата, които стават в лагера? Не си спомням, но сигурно ме е информирал. Сигурно е докладвал. Обаче такива извращения и това, което се писа в пресата, това аз го научих от пресата. Той не ми е докладвал такива неща. Георги Цанков, министър на вътрешните работи. Защо труповете не са се предавали на близките? Това не знае и аз. Това не е от ваша компетентност? Не. Вие от кой период до кой бяхте министър на вътрешните работи? От 1951 година до 1962. Когато аз встъпих в длъжността главен прокурор, това е 1992 година, следствието против лицата, които бяха уличени в извършване на тежки престъпления в един от лагерите в България, лагерът в Ловеч, защото, както е известно, България след 1945 година имало десетки лагери на смъртта, цинично наречени трудовъзпитателни общежития. Това дело се отнася само за престъпленията в лагера край Ловеч. Следствието беше приключило от прокуратурата на въоръжените сили, но беше останало в забвение. Направих необходимото да се изготви обвинителен акт и в 1993 година делото влезе с обвинителен акт, съответно изготвен в
военната колегия на Върховния съд, тогава Върховен съд. За съжаление, от тук започна ходене по мъките. Значи, тези, които са убили, ние трябва сега да се чудим какво да ги правим, за да в края на краища той, който е свидетел, да се откаже в края на краища, защото той не може... Вика, как? Дали аз имам и конкретно нещо предвид. Когато говорите, ти не си го видя. Ми дали казах, че при цялото време си бил на мене. Как го видя? Еди какво си. И он се в края на краища, не мога да съм много сигурен, не може па да не е бил обрал, па може би да не е го ударил онзи. И така нататък, и толкова. Значи, вие правите страхотно много разходи, извинявайте, на сила, на енергия духовна, на всякаква, за да се намери начин, по който да не може да се разбере какво е станало. 5 април 1962 година. Заседание на Политбюро на ЦК на БКП относно лагера край Ловеч. Тодор Живков. Преди изборите получихме сигнали, че се вършат издевателства в лагера Ловеч. Виках Колчев, Мирчо Спасов и Дочо Шипков. Това е безобразно досаден случай. Трябва да не допускаме такива случаи в бъдеще. Антон Югов. Това е недопустимо при нашата власт. Не бива ние да прибягваме до такива средства и при най-тежки случаи. Трябва ли да ги пуснем всичките? Мирчо Спасов да се прати на друга работа. Тодор Живков. Да се ликвидира лагера и да не се шуми. Има изроди, които нищо няма да ги оправи. Борис Велчев. Ние смятаме, че Мирчо Спасов трябва да се освободи по-късно. Той е вършил това със съзнанието, че върши услуга на партията. До лятото на 1961 година хората са пращани там с подпис на окръжен прокурор, първи секретар на окръжен комитет и началник на МВР. След това са изпращани без участието на прокурора. Боян Българанов. Може в Политбюро да е ставал разговор, но никой не е давал указания да се въвежда такъв режим. Антон Югов. При нас бяха взели една жена. Тя действително е проститутка, но не е била толкова долна. Взеха я, тя имаше малко дете. Да се проверяват достатъчно сведенията. МВР трябва да има желязна дисциплина и да служи на ЦК на партията, на Политбюро, на първия секретар. Не бива да даваме никакви поводи да се изпуска дисциплината. Тодор Живков. Лагерът да се разпусне. Виновни за това са Георги Цанков и Мирчо Спасов. Мирчо трябва да отиде на друга работа. Той е дисциплиниран човек. Този случай го е съкрушил. Аз разговарях с него много сурово. Питах го. Ти идиот ли си да допусна такова нещо? Той е златен човек. Много предан, но бе много стихиен. Да му запишем партийно наказание. Забележка. Стенограмата е дешифрирана на 25 юли 1990 година. Последното изречение "трябва да се забрани боят в лагера" е задраскано с една черта от Владиков, а написаното "не" означава да не се дешифрира. Какво предлагаме? Трудовата група да се трансформира. Съществуването на такава група не е оправдано от никаква гледна точка. То грубо противоречи на цялата наша социалистическа действителност. От ръководството на Министерството за трудовата група е отговарял Мирчо Спасов. Другаря Спасов се е натъкнал на сигнали и факти не само за извращения, но и за действия при прилагането на тежкия режим в общежитието. Смятаме, че е целесъобразно на другаря Спасов да се наложи партийно наказание с вписване в партийните му документи, като по-нататък се изпрати на друга отговорна работа. Другаря Спасов в случая показа високо чувство за отговорност. Но въпросът не беше до Мирчо Спасов, въпросът беше до цялата система, която трябваше да се ликвидира. А тая система не може да бъде ликвидирана без да се освободи Георги Цанков. И това министерство на мен лично ми е създало много главоболия, тъй като не случайно там 5-6 министри през този етап се смениха. Това е едно министерство, такова, което само забравят се там, като отидат някои и така нататък. Ами така, смени има 1, 2, 3,
4-5 министра се смениха там. Ние нямаме друг сектор в такива големи промени. Да. Независимо, че там беха изпратени ни от най-добрите кадри. Партизани и други беха изпратени след 9 септември на работа в това министерство. Независимо от това, самото министерство предполага и разложение. Власт, оръжие носиш. Като си мисля, като имам предвид какво беше положението тогава, не виждам никаква грешка, напротив. Смятам, че всичко нормално е вървяло при мен, докато съм бил в министерството. Даже много работи са изправени. Не виждам никаква грешка да съм правил. Порицание, вписване в партийните документи на другарите Петър Гогов и Цвятко Горанов, служители на МВР, Николай Газдов, бивш работник на ДС, Кирил Николов, началник на окръжно управление на МВР в Ловеч, за допуснатите от тях сериозни политически грешки. Другарите Гогов и Горанов да преминат в пенсия. Прави строга бележка на бюрото на партията и лично на другаря Дочо Шипков за това, че не са дали необходимата политическа оценка за тежкия режим. Обръща внимание на главна прокуратура и на другаря Минчо Минчев за това, че не са сигнализирали своевременно в ЦК на партията, за да вземат мерки за пресичане на извращенията, на законността и социалистическия морал, допуснати в трудовата група в град Ловеч. Защо такива леки наказания? Защо такива леки? Защото Политбюро беше също, каквото при Червенков. Тодор Живков нямаше това авторитет, който след това получи. Беха и неопитен и така нататък. Как се поставя? И Вълко Червенков беше член тогава на Политбюро. Да не говорим за другите. Кой ще се обяви против лагерите? Антон Югов ли ще се обяви против лагерите? Кого ще съди така Антон Югов? Той вече си отива. Какво ще го осъдиш? На какво ще го осъдиш? За тия лагери, които политически затворници. Той е един от виновниците. Как ще го съдиш? Вземи Чанков, който е бил постоянно в Политбюро в този период. Тодор Живков беше секретар на градския комитет на партията, когато се създаваха тия лагери. Да. До другаря Тодор Живков, първи секретар на ЦК на БКП. Молба от Мирчо Спасов, член на ЦК на БКП. Другарю Живков, моля да бъде отменено наложеното ми наказание порицание, вписване в партийните ми документи за допуснати от мен грешки. Макар и да е трудно сам за себе си да преценявам, обещавам, че още в самото начало дълбоко осъзнах своята отговорност и вина, което ми помогна безрезервно да възприема партийното наказание, което получих от Политбюро. Освен това, горещо ви моля, другарю Живков, в предстоящото величествено честване на 20 годишнината от социалистическата революция у нас, да ме наградите с отменене на въпросното партийно наказание. Обещавам ви, другарю Живков, занапред да отдам всичко, на което съм способен, без остатък и с готовност за саможертва пред великото дело на партията. Сборчески комунистически поздрав. Мирчо Спасов. 24 юли 1964 година. Съгласен. Тодор Живков. Членове. Делото беше прекратено след смъртта на за мен един от най-виновните лица, т.е. Мирчо Спасов, тъй като той беше генерал и задължително трябваше да участва съдебен заседател генерал. След неговата смърт счете състава на Върховния съд, че не е необходимо делото да се гледа от военната колегия,
и беше изпратено в Плевенския военен съд. Оттам го върнаха поради сложност правна и фактическа. И Върховният съд отново го пое за разглеждане. Аз лично изготвих нов обвинителен акт, който отново внесах в Върховния съд. Но не се стигна до разглеждане по същество на делото. Винаги се намираха пречки, някакви процесуални, а след това, без да има пречки, не знае по какви причини, делото просто не се насрочваше. Всичко това ме накара, ако разбира се това представлява интерес за вас, да изпратя писмо до господин Румен Янков, в което му сигнализира за тревожното положение на 10 дела, образувани по обвинителни актове от прокуратурата на въоръжените сили, които стоят в застой. Посочих на първо место именно делото за лагера край Ловеч. Не получих никакъв отговор. Това писмо е от 11 юни 1996 година. И внесах въпроса, писмото от 13 март 1996, а на 11 юни 1996 година внесах въпроса във Висшия съдебен съвет, като направих запитване първо устно, след това с приложено писмото до господин Румен Янков, защо делото, тези дела всичките, включително и делото за Ловеч, не се насрочват. Тогава, доколкото си спомням, господин Румен Янков каза, че той, макар и да е председател на съда, няма право да насрочва делата. И от тогава до днес това дело няма никакъв изход. Из обвинителния акт. С постановление от 23 април 1990 година бившият служител от Държавна сигурност към поделение 0789 въдворяване и изселване край град Ловеч Николай Газдов е привлечен в качеството на обвиняем за това, че през периода 59-61 година като длъжностно лице в съучастие с обвиняемия Мирчо Спасов и обвиняемия Цвятко Горанов предумишлено и по особено жесток начин е умъртвено повече от едно лице. Лично моето мнение е, че делото за престъпленията, извършени в лагера край Ловеч, няма да види бял свет. Никой няма да има коража да произнесе осъдителна присъда и вероятно ще бъде прекратено. Да бъдеш съдия по това дело и да произнесеш осъдителна присъда, защото аз считам, че такава присъда трябва да бъде произнесена, трябва и гражданска доблест, и голям кураж. Ние не искаме да мъстим, но не сме екстремисти, но все пак убийците трябва да бъдат наказани. Мисля, че всички трябва да бъдат изправени с съда и да бъдат съдени. И променило се, че няма как да се промени това, тези хора, които тук загинаха.